Здравейте, ние от Tesmatic. Сега ще ви покажем как, ако закъсате на пътя и спукате въздушна възглавница, за всички почти леки автомобили важи това нещо. Буквално си. Без джиповете, за всички леки важи. Сега виждате, че тази кола е застанала съвсем нормално, може да се движи и да се кара за това нещо. Това е защото е с дървени трупчета на носачите. Сега ще ви покажем за какво говорим. Колегата ще дигне нагоре колата, за да освободим трупчетата. Дай. И ето сега, вижте трупчетата къде са. Ето ги трупчетата. Нали? Те се поставят, тези трупчета, тук на шенкела върху тези носачи. Ето тук. Да не ги поставите тук на самите носачи, защото ще изкривите носачите. Не друго, просто ще ги изкривите. Поставяте ги тук. Сега махаме това трупче от тази страна, махаме и от друга страна. Тази кола е с две спукани въздушни възглавници. Късмет. Само на прошепана мера и 212 не важи това нещо. Абсолютно каквото трупче имате. В случая това е една летва сме взели и вие трупче, ето намерите някакво трупче. Трябва да е дървено, чисто за да не щупите горе самите подкаменици. Няма проблем. Ето както сами виждате, опира в бомбето. Ето сега колета ще пусне на земята и ще видите реално, че това е колко паднала кола е. Като сега колата ще бъде все пак на лапи. Това на пътя, вижте за какво става въпрос. Взимате крика от багажника, повдигате колата, намирате някакво дървено трупче и колата може да се придвижи до най-близкото населено място или някъде. Надяваме се, бъдем полезни. Това наистина е голям съвет за всички колеги или хора, които закъсат на пътя.